защото са участнички на Олимпийските игри и 4 от тези 5 момичета които участваха на Олимпиадата, продължиха и в този олимпийски цикъл да се състезават. Сега ще видим с трети стартов номер отборът на Унгария. За съжаление, те имаха доста грешки. Може би до тук при тях се получиха най-много неточности. Така имаше излизане на лентата извън килима. Също видяхме един стремеж за представяне на една артистична композиция. Така, доста изразено от 8 метра и по-ниски от два пъти ръста на гимнастичките. Това не бива да се отразява в мнението на зрителите, че те изхвърлят ниско. Това е изискване за този тип колаборации. Естествено, в другите колаборации с така наречените рискови елементи трябва да имаме едни високи, мащабни, дълги изхвърляния, които да валидизират елемента като стойност. Другото, което мога да подчертая, е, че в този цикъл нямаме този допълнителен критерий при размените в ансамблите за така наречените дълги изхвърляния, които имахме в предния цикъл. Гимнастичките да изхвърлят на метраж 8 метра и два пъти ръста на гимнастичките. Необходимо е само едно от тези две изисквания смяната. Това също трябва така, когато зрителите наблюдават, да го имат предвид.